Иван Дренников преподава вече 10 години. Въпреки многобройните майсторски класове в Европа, Южна Америка и Съединените щати, които е водил, искрено вярва в постоянната педагогическа работа. От 2008 година е професор по пиано в Националната музикална академия. Оказва се, че мога да преподавам, въпреки че всички казваха, че няма да мога. Не е верно, защото аз имам аналитично отношение към изпълнителското изкуство, съответно мога и да преподавам. Но не това е важното. Важното е, че аз ако нямам талантливи ученици, аз не мога да постигна нищо. Тази кариера, освен ужасяващия труд, напрежение, изисква толкова много компромиси, толкова много дипломатичност, толкова много усилия. Зависиш от толкова много неща, които никой обикновен слушател или любител не може да си представи. Именно за това аз стигнах до най-високото ниво, без да влеза в международната мафия и казах, стига до тук. Аз, между другото, полека-лека се оттеглям от подиума. Няма да престана да се появявам. Редко, но ще се появявам. За мен е най-ценното в изпълнителското изкуство е да можеш да докоснеш сърцето на слушателя. Разбира се, и да го накараш да мисли. Аз не обичам изпълнители, които поднасят на блюдо смляна храна. Тоест, начинът, по който поднасят едно музикално произведение, може би те се опитват няколко неща. Или евтин успех, или да го направят разбираемо, или да въздействат по много елементарен начин. Аз това нещо не обичам. Аз обичам публиката да дойде при мен. Тоест, трябва да стане така, че ако аз успея да привлека публиката при мен и още повече ако успея да развълна, значи аз съм постигнал всичко. Това е, мисля, че това е най-важното нещо в музиката. Изпълнителът трябва да бъде леко егоистичен. Знаете ли защо? Егоистичен, защото трябва да се съхраняваш. Някой път това нещо хората го тълкуват като егоизъм. Не е верно. Аз трябва да си легна, не трябва да общувам с много хора, трябва да си почина, имам нужда от спокойствие, имам нужда от работа. Някои неща, които не мога да се изразходвам за неща, които обикновеният човек би ги направил с огромна лекота. Не, аз трябва да съхранявам себе си за сцената. Това е едно. Аз съм човек много толерантен, много толерантен. Дори към хората, които знам, че не ме уважават,
не съм заслужил това, но има такива и то много. И те, които ми пречат активно. Толерантен съм, способен съм да забравя, но мисля, че при мен е трудолюбивостта е много важно нещо и аз имам едно чувство на достоинство. Гарантираме, че ако не бях прият радушно от публика или от професионалисти, аз нямаше да правя тази професия. Тоест нямаше да се съгласа да бъда някъде така, между другото. Ма това не е от... Това не е нарцисизъм. Това е просто някакво едно благородно съревнование, което, слава Богу, че Господ ми е дал нещо. Защото в края на краща аз вярвам, че всеки се ражда с определена доза талант за определена дейност. В случая при мен е с изкуството. И все пак, кое е най-доброто от Иван Дреников? Все пак мисля, че моята... Това не знам дали е амбиция. Това е може би някаква упоритост ли какво, не знам. Може би желание да реализирам това, което ми е дадено отгоре. Не знам. Така. Мисля, че талантът е нещо велико. Все пак, може би, в някаква степен го притежавам.